Здравейте, скъпи приятели! Винаги създавам песни по ваше желание, макар понякога клиповите да струват твърде скъпо. За мен вашите желания относно създаването на песни от мен са важни, независимо от цената на клипа. Този канал е лишен от реклами умишлено, за ваше удобство. Именно заради това не получавам финансиране от YouTube, а предимно се самофинансирам. Преди 3 месеца пожелахте да направя ремикс на песента "Много искам аз" или "Наистина ти искам". Сега може да се наслаждавате на ней постоянно, защото тя вече съществува в моят канал и в YouTube. Аз не разполагам с професионално звукозаписно и видео студио и разбирам толерантността ви относно несъвършенствата в звука към моите записи. До сега излъчвам песни, които вие искате да чуете, и създавам такива по ваше желание. Това ще бъде така и занапред, защото аз уважавам своите фенове, макар и те да са малко. Въпреки че предпочитам малка, но качествена публика, отколкото стадо подивели маймуни или фенове на планета. Благодаря ви, че ми пишете и че оценявате това, което правя за вас. За мен е удоволствие да създавам песните, които ви желаете и както ги желаете. Обичам ви и до скоро виждане. Чао и приятна вечер!